съм от МОДО. Някой вече не знае. С много кратки две думи, МОДО е организация, която се занимава с популяризирането на класическата музика в България. Моята презентация е малко по-различна, малко по-лична. Аз съм меломан от много малка. Никога не съм слушала Чалга, слава Богу, родителите ми не са такива. Обаче някакси средата ми ме отвя натам да слушам по-популярна класическа, не класическа, а такава комерциална музика, искам да кажа. В един момент обаче открих МОДО. Там чух акустична музика, заслушах се в класическата музика, чух истински звук на инструментите и моят вкус за музика се промени драстично. Оттам обаче се запали една искра в мен, да не трябва децата да чакат 20 години, за да открият това нещо, което аз успях да открия. И така започнах много да горя в идеите на МОДО. Започнахме преди една година, имахме 0 деца. Сега вече децата ми са над 100, тези, които са минали през проектите и в момента продължават в тях. Те са малки, между 5 и 10 годинки, като повечето са на около 9. Дойдоха при нас абсолютно начинащи, без да знаят какво ги очаква и започнаха. Много скоро след това при нас започнаха да идват обаче и сърдитите им родители. Взимат си детето и казват, да кажем, сестра ми пя цяла нощ арията на Папагено и аз не можах да спя от нея. Внучката ми разказа нещо за Бетовен, което ме върна в моите младини и аз трябваше да седна да си припомня какво беше. Дъщеря ми разказа за Шопен някакви неща, които аз не съм чувала. Дори имаше един много смешен случай. Едно детенце 2-3 пъти беше идвало, баща му идва да го вземе, носи китарата да покаже какво е научила. И бащата казва, виждаш ли тази дупка? От нея излиза звука. А детето супер невъзмутимо се обърна и каза, тате, това е резонаторен отвор. И така възрастните им се наложи да наваксват, за да отговорят на търсенето на техните деца. И всъщност ние успяхме да променим до някъде тяхното ежедневие. Започнаха да идват при нас с въпроси, аз каква музика да се пускам на моето дете, която ще му помогне. Или каква е програмата за следващата седмица, за да мога да се подготвя. Което за нас беше лично постижение. Впоследствие децата почнаха да имат празници, рождени дни, Коледа и така нататък. Почти всички получиха музикален инструмент и това искаха. Те са изключително щастливи от този факт. Аз никога не съм имала музикален инструмент, но сега се уча да свиря на пиано и смятам най-скоро време и аз да си взема и да се похваля на моите деца, защото не може само те. Не знам. Още ми е рано. Стигна се до там, че всъщност и техните приятели започнаха да ревнуват от това, че те не могат да свирят на музикални инструменти, искат и те. И в един момент се стигна до този прекрасен ден днес, в който нашите места са запълнени и ние трябва да мислим за това как да се разширяваме и се надяваме всъщност нашата идея да се популяризира. Аз ще ви покажа едно видео, защото за да наградим нашите деца, ние организирахме с тях един концерт, който е изцяло тяхна заслуга. Този концерт беше организиран за 2 месеца, с репетиция веднъж в седмицата, с деца, които са до 9 години, което е нещо невероятно. Тъй, че концертът беше на 9 май, по повод Деня на Европа. Съответно, децата изсвириха Одата на радостта и също имаше малък хор, който пееше оригиналния текст на немски. Това цялото нещо се случи в книжарница Хейкон и сега ще може да видите част от него. Ще превъртам, защото клипчето е 6 минути. Ти имаш една. Добре, прекрасно. Той имаше солист с цигулка, това е Яна, която получи цигулката си за кръщането си. Това е Мишо, който тази флейта си изкара сам. Ние имаме такава система. Ако детето отговори правилно на въпроси или се справи добре през деня, получава точки. Тези точки се обменят за пари в нашия музикален магазин, в който има различни музикални инструменти. Всъщност децата сами си купуват това, което на тях им харесва.
Ето това е солиста, певец в музикалното вече. Това са малките отзад, които пеят. Ти си от тела,